Надигаш ли се? Искаш в ръцете? В ръцете искаш? А ти глезана. Ти ква си глезана маленка? Полежи си малко така. Айде, поритай. Я покажи как риташ. Чакай, че тук. Айде. Ритай, ритай, ритай. Давай, давай, давай. Ритай, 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 ритай. Ритай, ритай, ритай. Давай, давай, давай. Айде, ритай, ритай. Това ли ти пречи тук? Оп, няма страшно. Айде, ритай, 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 ритай. Хей! Какво? Какво гледаш, бе? Нос ли мален? Носленце? Шишинце? Ейте, рити, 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 рити. Давай, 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 давай. Давай, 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 скачи, скачи, скачи. Рити, рити, рити. Айде, мързълче. Вие искаш да те дигнат? Се набира. Ти ще станеш още малко. Какво пипна там? Нещо шумка тук. Скачи, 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 скачи. Лази, буба, лази, буба, лази, буба. Чик, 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 чик. Ще изяде вратлето тази буба. Беги, ще изяде вратлето. Беги, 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 ще изяде вратлето. Беги, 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 беги. Тичи, тичи, тичи. Ти мързеланче такова. Бръчки имаш. Целулит. Какво? Кажи. Кажи. Дай усмивка. Дай усмивка. Дай усмивка. Не искаш. Покажи езика. Покажи езичето. Плеза ли ти се? А така и ти се плези. Мушмурочи така. Глезана. Ти каква глезваш си? А колко шамари ще ядеш? Да, ще ядеш шамари, да. Ще ядеш и е така ще бегаш. И ще бегаш да не те биеме. Ама ще те фанеме. Нищо, че ще бегаш бързо. Да. Къде тръгна? Мале, мале, колко си енергична. Хайде на фитнес. На пътеката да тичаш. Да, на пътеката. Или искаш да плуваш? Какво ще правиш? Хайде, скачи, скачи, скачи. Скачи, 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 скачи. Оп, много силно риташ. Оп. Оп, чак се надига. О. Ейте, лази буба, лази буба, лази буба. Чик, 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 чик. Беги от бубата, че ще изяде. Беги, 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 беги. Беги, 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 беги. Давай, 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 давай. Рити, рити, рити. Рити, рити, рити. Я се изплези. Изплези се.
Покажи езичето. Покажи езичето. Мръзнати вече. Ти. Буболече маленко. Айде, 5 минути в легалцето, стигате толкова трябва да те носят вече. Нали? Натича се, наскача се. Да. Покажи езичето и те дигам. Покажи езичето. Покажи езичето. Давай още малко. Покажи го. Не ме ли разбираш, бе? А така. Трябва още да работим на това. Айде, дигам. Оп, каза го.